В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Скъпи братя и сестри, днескашният евангелски текст излъчва драма, дълбочина, защото е свързано с една наистина драматична и бих казал тежка тема за бесовете. За пострадал от бесове и как Исус изгонва този нечист дух от един млад човек. Много пъти Той е правил това в светите земи. Това е свята дарба, която Той предава на своите апостоли да гонят демони, нечисти духове. И според ранните богослови това е първата дарба, която им е предала. Защото ние да не си мислим като съвременни хора, че сатаната изкушава само нас толкова силно и толкова динамично. Но ето има в съвременния човек нещо, което наистина е твърде тревожно, за което ние се струва да поговорим. И това е страха от сатаната. Това е страха от бесовете и от онези, които служат на врага на нашето спасение. За да се стигне до там, че непрестанно християните говорят за сатаната, как бесовете им пречели, как поднебесните, как той се е явил, какво направил, иначе те имали добро желание. И наистина те живеят в някакъв очевиден страх, пагубен страх, страх от това, че той нещо може да им направи. Но за всички тях, които изживяват своята въцърковеност и поради своята немощ се подават на тия страхове, ние сме длъжни да кажем следното, че първият е Христос, а после всички останали. Те не са равнопоставени 50 на 50, както и ние. Те са в подчинено състояние всички от Отца, Сина и Светия Дух. Нека да се спомним книгата на Йов. Тогава, когато Бог извиква всичките си подчинени, между които и сатана. И в спора с него, той хваляйки Йов, сатаната моли Христос да му отдаде, да му помогне и да изпита по един свой начин онова, което Йов е постигнал с Божията подкрепа. Дали той ще бъде достатъчно верен? Той се обръща с молба към него като на подчинен, като на творение. И сатаната няма собствена воля. И тези, които твърдят, че дявола нещо може да им направи, всъщност са в груба грешка. Сатаната е безпомощен, както казва старец Априсий. Той може само едно, да прожектира филми, да прави фокуси, да плаши и да върти неговите номера. Не му обръщайте никакво внимание. Важно оръжие е, когато се борите с него. И това, което най-много го обижда, е пренебрежението. Просто на сатаната не му обръщайте внимание. Той си върши неговото, а ние да се вършим нашето. Така казва на група околници, които са дошли от Гърция. Неговата мисия е той да пречи по пътя за спасение, а ние да се държим здраво за Христос. И не случайно светия апостол Яков казва в своето послание: обърнете се към Господ, опълчете се срещу дявола и той ще отстъпи от вас. Той сам ще отстъпи от вас. Така че ние не можем и нямаме право да се страхуваме от него и от неговите личби в кавички и от неговите сили и всичко, с което той ни заплашва толкова силно около себе си. Чудесна е мисълта на свети Йоан Кронштадт, който казва много просто в своя молитвослов така: когато те нападне силния, иди при по-силен. Когато те връхлети втория, иди при първия. Когато ти си атакуван от дявола, веднага прибягвай при Христос. Той знае как да те спаси.
И ние пеем: този, който стъпка смъртта и съсипа дявола и подари живот на този свят и възкръсна от мъртвите. И слезе и в ада и благовести. Той ли не може да разгроми силите на злото? Нашите проблеми проистичат от нашите страхове, от нашите комплекси, от това, което вътрешно в нас носим като изкушение, като скрити демони. И нападенията и мисловните нашепвания на поднебесните духове, което е част от нашата борба, за което говори светия апостол Павел, са нещо нормално. Ние сме атакувани, защото сме на бойна поле. Нашите врагове далеч не са хората, близките, познатите, а врагът на човешкото спасение. Защото той действа с внушение. Като свредел се опитва да рови в мозъка на човека. Да му пуска мисли, които идват от лявата страна, а не от дясната. Нарушават неговия душевен мир. Изваждат го от душевното равновесие, за да вземе едно адекватно, спокойно решение. Заради това психиатрите са пълни не с луди, а с много бесновати и обсебени, на които гласовете им говорят и които те слушат нашепванията на лука. Луд в този клиничен, психиатричен, психосоматичен смисъл на думата няма такова понятие. Всички те са болни и са болни от греха. Бесове, които са раздвижили тяхната фантазия. На нас ни е много трудно в този съвременен свят, защото в ерата на Водолея във висша степен е проповед и на езотерика, на индивидуализъм, на егоизъм, на мъмливи духове. Защото Сатаната често се облича като ангел на светлината. Той се преобразява виртуоз, който танцува върху сетивата, върху чувствата и най-вече върху въображението, с претенции да ръководи световния прогрес, както е във филма "Адвокат на дявола". Разпалва гордостта и всички страсти, бунта, и започва от малкото, навлиза от зоната на сянката, на полуистината, на лекото изменение и постепенно и тихо напредва напред. За да може да завладее първо ума, после нашите действия и да видим плодовете им, които, за съжаление, като излезем от църковния двор, ние виждаме в какъв ужасен свят, за съжаление, вече живеем. Демоничен, бесовски свят. И прав е иеромонах Серафим Роуз, който казва още началото на 90-те години в Съединените американски щати. Животът днес е станал ненормален. Всичко, което е нормално, се приема за ненормално. И всичко, което е ненормално, се приема за нормално. Целият този парадокс. Нормалното в ненормалното, ненормалното в нормалното, замяна на ценностите, подритването на истинските скрижали. И ние виждаме какво става и в училища, виждаме какво става на най-високите нива, как се обезмисля стойността на думите. А Христос казва: думите ви да бъдат и словото ви да и не. Всичко друго е от дявола. Такива вътрешни схватки, събужда се през нощта и не знае защо, как, къде е пропуснал. Всичко това са мисловните оговорки. И ако човек има вяра, има упование, тогава всичко изчезва. С отговора на Христос. Причината за нашите неуспехи е нашето маловерие. Много просто. Нашето маловерие. Че не възлагаме на Господа така, както казва свети пророк Давид. Възложи на Господа крижите си и Той ще те подкрепи. Така че тези премъдри думи съвременният човек ги е позабравил и всички ние. Защото сме много комплицирани, разсеяни, несъстоятелни, за да се стигне
до тази мисъл, която се поставя, може ли да се каже, че съвременният човек и съвременните християни са въобще християни в този пълноценния смисъл на думата, така както са били в другите векове. Не само ранните, в този, да го кажем, патосен, в този възторжен, романтичен, както го наричат век 4-5, началото на християнството. Но само преди 100 години, когато хората са били много събрани, но наистина те нямат толкова много информационни изкушения. Мъмливите духове не са били чак толкова силни, а хоризонтът е бил ясен, отсечен, курсивите са били определени, също като в армията, ясно, точно и конкретно. Сега обаче, в целият този сумрак, в цялата тая матилка, наистина са много жертви. Но той е безсилен и безпомощен, без нашата воля да склони. И ако ние придобием този рефлекс да се обръщаме веднага към Христос, въпреки изкушенията, които ще бъдат до край, ние ще се спестим цели периоди в нашия живот, когато сме се отдавали на меланхолия, на носталгия, на излишна сантименталност, мисли за самоубийство. И всичко това, цялата тая матилка, която е повлякла душите на много хора и ги е свлякла в фама. И които горчиво съжаляват, но вече е късно, за пропелените периоди от живота си. За това, че не са проумели, че Бог е по-силен от всичко и няма как да е в цялата вселена. Нека да не забравяме, че може да имаме Голгота, но винаги има и Пасха и Възкресение. И още повече ние православните, защото православният човек трябва да бъде човек на радостта, дете на Бога, пасхоцентричен. Той трябва да се опитва да изживява Пасха, радостта, да се радва всеки един ден, не да размишлява, защото дявола много лесно внушава точно в мисълта. И цялата битка между дявола и Бога е в мисълта, в главата. Това е неговото бойно поле. Нека Бог да дава духовни сили, достатъчно вяра на всички през новата църковна година, да бъдем достатъчно добри и вярващи християни, да имаме жива, а не абстрактна вяра. Бързо да отхвърляме всички тия прилози, наречени от светите отци, които се опитат от бесовете да ни отклонят, да ни забавят, да ни разсеят. Но ние имаме Христос, Неговото Слово, Неговото тяло, Неговата кръв. И ако един човек наистина възцърковен, ако той се изповядва, причестява редовно, има изповедник, при всяко недоумение, го пита за нещо и реагира като християнин по духовен начин, той няма от какво да се страхува и да се притеснява. Амин.